Радвам се, господа инквизитори, че се съгласихте с моята идея, че земята се върти! Но извинете, господа, земята не се върти по посоката, в която бихте искали вие. Тя си има свои закони, които съвсем не се подчиняват на вашите. Какво бихте искали? Да смените посоката й? Добре, но знаете ли точно в коя посока бихте искали да я завъртите? И кой ще извърши промяната на тази посока? Аз няма да мога, нито пък господин Четличка, нито Павличек. Ние ще я завъртим наобратно. Ние! Не обратно на нея, а обратно на вас! Никой не знае посоката вярна на човека, коя е. Дали е нагоре? Дали е надолу? Напред, надясно? Или направо? Нагоре, надолу, наляво, надясно, още не ти ли е ясно? Ние ще въртиме само наляво, само наляво. Аз ще извикам с пълен глас. Надясно. Надясно моят компас показва посоката. И не еднократно. И не еднократно. Аз ще въртя наобратно. Нагоре, надолу, наляво, надясно, още не ти ли е ясно? Ние ще въртиме само надясно, само надясно. Ще сменям посоката заради вас. Това ще е моят компас. И ще я сменя нееднократно. Обратно. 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 Обратно.